А сега отивам към интелектуалният тайфун на ДПС, председателят му Мустафа Карадайъ. Наскоро лидера на ДПС, Мустафа Карадайъ, гостува в Панорама и изказа някои ценни мисли за корупцията. Подкрепите ли твърдо акциите на прокуратурата и Компи и смятате ли, че те ще стигнат до дъното на корупцията в България? Нашата работа в Народното събрание е да премем, Ей, как идиоти сте от тебе? Румен, е ти ли чу това, което и аз? Да праамам, че съм го чул. И какво? Нашата работа в Народното събрание е да премем закона, Всъщност, Румен, това е въпрос за сигурна сума от 3-4 хиляди лева на месец. Каква е работата на депутатите в парламента? Е въпрос. Отговор А. Да приемат закона. Отговор Б. Да преп закона. Отговор С. Да спазват закона. И Д. Да няма никакъв закон. Не знам, но според мен верният отговор е Б. Нашата работа в Народното събрание е да преем закона. Всъщност политиците ни казват в очите истината, а ние си мислим, че това е грешка на езика. Тази тактика я въведе здравният министър Кирил Ананиев, който наскоро ни каза и то в прав текст. Каква е спешната помощ у нас? Нека си припомним, уважаеми приятели мили. Филиал за смешна медицинска помощ. Добрата новина е, че политиците ни един по един започват да говорят истината. А лошата, Румен, е, че това не променя нищо. Все още. Нашата работа в Народното събрание е да премем закона. Герла Фенди, да? Ако ни пръв за още един мандат, всички ще станем какво? Стане богат. Колко богат? Много. Искам изключително богат. Искам мега космически богат да стане. Но веднага чупаме, Румене, чупи.